Здравейте, аз съм Евробот, тук с мене и днес правим нова поредица на Skyblock оцеляване. Skyblock оцеляване и да, и ми сега да започваме. Кой ще прави редстоун направи? Чакай, аз ще го направя. Къде са? Че не мога да те удрявам. Те бутна. Този чест тук не ми харесва как. Я ми дай и дърта. Две дърта трябва да имаш. Ще направим тук. Така се правеше... Не, тъй се правеше. Тук ще слагаме водата. А тук... Оп! Че за хубаво ми се бута са пред лицето. Фейл. Ето! Върна се! Да, аз забравям винаги. И ето го! Скачай! Вода! Yes. Колко дълбоко тука, бе! Аре, бе! Здрасти, коци! Аз парам по теб. Охо! Ей, съвнах право във водата! Коци, здрасти! Коци! Имаш... Надолу има още вода. Опа, аз падам. Не. Са. Изходме. За какво трошиш дървото, бе? Имаш и саплинг. Имаше, ето ги, ето ги. Я засъдя тук. Засъдя тук един. Ето ги, 4 ето ги. И 6 дърво. Дай да преместиме този чест тук. Махи се. Скачи по него. Да. Нищо, имаме 4. Ето тук слагам съндъка, чак малко. Махнах водата. Последен шанс. Чек. Просто нямам думи, а ти имаш ли? За кое? Че махнах водата. Кой ще събира камък? Що ми казваш? Дръж и събери камък. Така, тука. И събираш. Ко стана, бе? Къв си ти, бе? Само троваш. Нямам дума, човек. Не. Нямам просто дума. Поне че взех лавата. Тук трябва да се запуши. Ама ти като правиш някакви магии. Кини, копай са. Омага. Копай, бе. Копай. Какво правиш, бе? Копай, бе. Вода има. Има вода до тебе, ако не знаеш. Сети са. Браво на момчето, сети са. Дай ми камъка.
Дай камъка. Аз ще копая вече. Няма, не. Дай ми камъка. А тук е. Аз ще копая. Дали се? Аз ще копая. Няма. Аз ще копая. Не ми пука, аз ще копая. Ами, Дай ми камъка. няма. Дай ми камъка, че ще гръмна. Айде. Дай ми камъка. Дай ми камъка. Няма. Ще пострадаш? Ето. Ще пострадаш? Ще пострадаш? Дай камъка. Матка. Ще пострадаш пак, аз казах. Да, добре. Абе ти камък ли няма ми даваш, бе? Да, не. Ей, що не пъна вътре, бе? Чистото се стък. Ай! Опа! Браво! Опа, и кирката си замина. Без искам. Кирката замина. Какво скачаш пъти долу, бе? Не, просто нямам думи, човек, за... Ах! Айде, прави! Айде, копай! Направи нова кирка. О, аз ще копая, супер! Ко трошиш, бе? Къдна? Чакай, че сега чия ще падна. Чакай, ти копай, да съм ти кирка. Чакай се малко, тук трябва да се направя, тук е сега едно екстремно нещо. Ей, не запушвай нищо, чули? Не запушвай, ето къде искам да запуша, така това да не... Ко правиш, бе? Пусни водата! Нямаме вода. Сериозно? Да. Ома гък! Как махна? Дай ми кофта! Дай ми кофта! Нямам. Как минаваш през нея и пак не мреш, бе? Пали, долу и мри, бе! Пали, бе! Не заслужава да живееш. Оле, чакай, какво направи, бе? Умираш. Скачам по тебе! Скачам! О, приятел мой! Умрях! О, взех каблстон! О! Взех каблстон! Ей! Взех каблстон! Взех каблстон! Ей, виж ме! Взех каблстон и ого, еа! Чекай, сега спреме се лигана, ето тук стана на гъс. И нямаме вода. Да, заради тебе. Айде отначе. Чакай. Еми, аз ще си играм за фън... по това. Скачам! Ще спаса! Айде няма време. Скачам! Ще спаса! Сега ще рестартирам изхолма. Сега ще го рестартирам. И това сега съм го рестартирал. Изхолма. Няма. Ние нямаме вода. Знам. Чек, я почти на табелата, какво трябваше да се пише. Че аз скочих, без искам. Как да се рестартира? Не, аз пише и с рестарт, то нищо не става. Къде гледаш пак ти, бе? Ох, значи... Ела на изхом. Стана на гъс. Айде да е много. Дай си копаме тук за дърт. Аз си направя сега къщо. Аз си направя сега къщо дърт. О, дай много. Не искаме това яко. И тук ми сега да приключваме. Нещо да кажеш. Няма какво да кажа. Ще си стъпи. Еми ти Трон. Всичко от мен. Чао. Аз бях Ерабът. Тук сме